изискан прием, спа-хотел Олимп отбеляза своя 20-ти рожден ден. Гости на празника бяха мнозина приятели на Олимп, отблизо и далеч. А той, празника, започна с емблемата на града. Представителен духов оркестър Димитър Мечев с мажоретен състав. През 2024 година СПА Хотел Олимп във Велинград отбеляза своите 20 години. Как премина празника 20 години на върха, разказваме сега. Хотел Олимп отваря врати през 2004 година и много бързо се превръща в символ на Велинград, балканската СПА столица на туризма. Със своето обновление, хотелът не само подобри визията си, но и повиши стандарта за комфорт и лукс. През годините Олимп се утвърди като предпочитаното място за почивка, благодарение на своите модерни удобства, висококачествено обслужване и богат избор от СПА процедури. Назад във времето се върна собственика на хотела, господин Ангел Манолов. Аз искам да благодаря от името на целия персонал, че вие сте нашето злато, вие сте нашия капитал. Ако вас не ви има като наши гости лоялни, хотел Олимп няма да го бъде в това положение, което е сега. Дълга е историята, 20 години, колкото и да са много, толкова са и малко. Наистина, през тези години минахме през много бури, през много ветрове, падахме, ставахме, но оцелахме. Аз благодаря на всички тези хора, които са тук отпред пред мен, персонала, екипа на хотел Олимп. Искам да благодаря на моето семейство, на майка ми, която е някъде, и да изкажа една огромна благодарност още веднъж, че всички вие сте отделили от своето време, за да дойдете да уважите нашия празник и да направим тържеството още по-богато и по-весело. Аз ще ви разведа така за кратко като история на хотел Олимп. Преди така 22 години, може би, моят колега ще го покана да дойде тук, Мариус, ако обича, някъде през това, в публиката. Дълга е историята, но имаме няколко интересни случки, след като се здобихме с нотариален акт. Тук има и представители на тази институция. След една година се решихме двамата, казвам, дали ще правим нещо с този обект, ще се случва ли, какво ще бъде, така е, и дай да знам. Взехме там една порутена сграда, какво ще я правим, ще видим. Наехме архитект, архитектът каза, ами дайте някакви стари документи, ако имате нещичко да видим, и как са основите, от бетон ли са, от пясък ли. Казвам, нямаме никакви документи, изповядахме сделка, но документи няма. Палим, когато отиваме в Варна, говорих среща като бивша сграда на Български морски флот и отивам при директора на Български морски флот, генерал Еди Хойси, посрещна ни секретарката, каза, заповядайте, седнете в стая, кафе, чай. Седнах в стаята, половин час, един час, дадах си нотариалния акт. И то след час и повина казва, господин, съжалява много, с още един господин Ива, казва, обектът е наш, вие нямате никаква собственост. Вземете си нотариални акти и си отивайте. Казвам, как така? Нали е нотариален акт? Ние сме изповядали сделка пред нотариус. Казва, съжалявам, ние си плащаме данъците, обектът е наш. И тяхното ведомство е близо до централна гара, нямаше тези комуникации. Върта телефон на нотариуса, не дига. Обаждам се на колега, казвам, оказа се, че нямаме сграда. Па вика, прибирай се, ще видим какво ще правим. Не ме питайте как съм карал от Варна до тука. И така, почнаха се едни дълги дела, истории. Но в край на крещата, щом сме заедно, благодарим ви още веднъж. Радвам се, че сме заедно. Приветствам ви от сърце. Надявам се празника да бъде наистина един красив, хубав празник, изпълнен с красиви хора, много настроение, усмивки. И да се видим пак след 20. Началото е трудно, но усилията са си стрували. Категорични са от Олимп. Думите потвърди председателят на Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите в града Златко Златанов, който също припомни момент от откриването на хотела. И аз искам да ви разкажа малко интересни случки
относно този хотел. Хотелът ще се открива преди 20 години. Идвам на откриването, обаче чета не хотел Олимп, а спа хотел Олимп. О, мамка му, какво означава това спа хотел Олимп? Спа. И викам, Ангел, Анчо, абе, слушал съм, а не ми е ясно, какво означава спа? Той вика, бе, ясно го, но му не знам. Ама вика, много модерно, сега хотела да е, да хотелите да се спа. И смях голям. Нали, после, нали, се разбрахме, че процедури, че има много други неща, които са много, много, много важни за новото време на хотелиерството в България. Дойде време и аз да откривам хотел. Ама зъзна като лист. И викам, Ангеле, ще ма бъде ли? Нема ли да ма бъде? Кво става бе човек? Една камара кредити имам. Кво прави? Няма да се притесняваш. В никакъв случай с Ангел, с Мариус дойдеха при мене. И вика, в никакъв случай няма да се притесняваш. Викам, защо? Защото никой не пита колко струва, всеки пита имате ли свободни места. Днес хотел Олимп в Велинград е обновен в невероятен стил. Хотелът отново отвори врати за всички свои настоящи и бъдещи клиенти. Нов имидж, който ще ви потопи в лукс, топлина, комфорт и изкуство. Благодаря ви, че на този специален празник, 20 годишния юбилей на хотел Олимп, вие сте с нас. 20 години на прекрасни мигове и незабравими спомени, 20 години на приятелство, 20 години на върха. Там сме, благодарение на всички вас. Две десетилетия са достатъчно време за да направим равносметка на постиженията, през които сме минали заедно с колегите, с вас гостите. Всичко се дължи на усърден и неуморим труд. Минахме през кризи, минахме през възходи. Надявам се, че пред нас ще бъде само възход напред. Искам да благодаря на персонала на хотел Олимп, без който нищо това не може да се случи. Всеки един остава сърцето си през работния ден, когато е тук. Но също така искам да благодаря и на всички вас, нашите приятели. Без вас нашия дом би бил пуст. Днес е един специален празник. Празнуваме всички, защото когато сте тук при нас, вие ставате семейство. Изпращаме едни прекрасни 20 години с надеждата, че ще посрещнем още по-добри такива. Нека заедно си пожелаем здраве и просперитет и не забравяйте, нашите врати са винаги широко отворени за вас. Хотел Олимп е вашия дом, далеч от вкъщи. Желая ви приятна вечер. Честит рожден ден, Олимп! Сред гостите на празника бе и заместник министър на туризма Павлин Петров, който не скри, че за първи път е ползвал спа услуги именно в Олимп, а първото му посещение като заместник министър на туризма в Велинград отново е свързано с този хотел и неговата 20 годишнина. Това е браншът, в който носи радост както на хората, които работят в него, така и на гостите, които го посещават, на клиентите. Така че и труден, но по-скоро бих казал радостен бранш, който носи усмивки. Само преди дни министър Милошев беше в Велинград. Той каза, очарован от това, което вижда, от базите, които вижда. Какви са вашите впечатления от Велинград и от това, което предлага като краен продукт? Мога да кажа, че Велинград е място, което е развило туристическия продукт на много високо ниво, което надхвърля стандартите на много европейски градове, а като спа, столица на Балканите, мога да кажа, че просто няма с какво да се сравни. Това е място, което идваш и не искаш да се тръгнеш, искаш отново да се върнеш. Аз лично в този хотел съм бил през 2012 година. За пръв път дойдох в Велинград на спа и дойдох в този хотел. Сега за пръв път идвам като замминистър на официално тържество. Така че това не знам, как може би има някаква своя пътека, по която всеки човек минава. Така че мога да кажа, че Велинград е едно уникално място. Препоръчвам го, заслужава всеки да дойде и да го посети. Вашите пожелания и послания към всички работещи в хотел Олимп, към собствениците, към целия менеджмент на хотела? Пожелавам на целият менеджмент на хотела, на всички хора, които са заети, на този голям екип, винаги да бъдат усмихнати,
и да не го чувстват като работа, а да го усещат по-скоро като част от своето сърце, част от своето семейство, защото ресторантьорството, хотелиерството, това са семейство, понеже всеки един клиент, който влезе и се докосне до услугата в хотелиерството или ресторантьорството, го приема много лично. Висока е оценката и на посетителите на Спа Хотел Олимп. Този хотел ми е легнал на сърцето с уникалния си екип и с всичките тези чудеси, които правят за своите клиенти. Хотелът е прекрасен, екипът е прекрасен. Аз съм възхитнен от него, наистина. От 2 години съм редовен клиент и мисля, че още дълго време ще бъда редовен клиент на този хотел. Посрещат ни като клиенти, изпращат ни като приятели и семейство. И когато стане повече от 2 пъти, ние го приемаме и ние за част от атмосферата и го очакваме, пътувайки насам, представяме си, мечтаем си какво ще ни се случи, понякога си поръчваме тайни изненади за любимия човек. Сбъдва се повече от пожеланото и така, атмосферата е такава, идвам си вкъщи. Как виждате хотел Олимп през всичките тези години? 20 назад. Не знам дали имате поглед директно 20. 20 напред. Аз обичам да гледам напред, така че си помечтая малко. Чудесно. Влязла съм в Олимп, работейки с много голяма група, с проблемни, така да кажем, клиенти. Персонала на хотела ми помогна във всяка една ситуация. Излязохме от положение, всички се чувстваха добре, всички бяха щастливи, шефа ми беше щастлив, съответно и аз. И след това просто продължих да идвам със семейството си. За първи път влязох тук с групата, както казах вече, сингъл, сама, търсещо момиче. След това дойдох сгодена. След това дойдохме вече младженци. След това идвахме на всяка годишнина. И сега ще си помечтая да дойда като мама. Ами аз съм редовен посетител на този хотел. Може би 10-ти път идвам. Имам карта за отстъпка. И се възползвам, може би, 2-3 пъти в годината минимум да идвам тук. От всичко съм доволен, затова съм и като рекламно лице. Не в истинския смисъл, но поне си кефим на това нещо, разбирате ли? Всичко е перфектно тук. Обслужване, персонал, храна, абсолютно всичко. Така че нямам какво по-чека, но 20-те години си заслужават, които ги празнуват. Освен сграда, един хотел е много важен за него и хората, които работят, душата, която има, както се казва. Ами душата е в персонала, да ви кажа. Ние сме посетители, които трябва да сме доволни, а за да идвам, може би, 10-ти път, аз съм доволен. И от персонала, от всичко, само като се обадим, те вече ми познават и гласа, което е на имена дума. 20 години на върха. Ние сме една смела мечта, родена в младостта. И вече 20 години сияем на върха. Желани за семеен отдих, семинари и банкети и романтично място за сватбени обети. Още с влизането на рецепция в хотела, всеки гост оставя си сърцето и грижите. Бързо по коридора към ресторанта се ориентира, където от биопродукти вкусна храна се сервира. Но за да се насладите на цялата магия, всички се раздаваме в работна стихия. Сервитьорите крачат като житни бегачи, а камериерките летят с ракети по задачи. В стаите ни в модерен стил преобразени ще си почивате като новородени. И спа-терапевтите ни са готови с вълшебни ръце да ви направят чисто нови. И за да бъде обслужването ни всеобхватно, ще заредим вашата екокола безплатно. А вечерите за празнично настроение организираме програми и звездни изпълнения. Това сме ние, отбор Олимп. Аплодисменти за Величка! Този юбилей подчерта значението на хотела като водеща дестинация за спа и отдих, както и неговата роля в развитието на регионалния туризъм. 20 години са и много, и малко. Но ние успяхме да се задържиме тези 20 години. След като толкова години издържахме, смятам, че занапред ще бъде още по-лесно. Минахме през трудни времена, оцеляхме, надяваме се в следващите 20 да бъде по-лесно, пък оттам не сетне, както му дойде.
Разказахте само преди малко за началото. За как сте започнали, как сте поставили основата на този хотел? Този хотел Олимп има много интересна история. Както има много сериали за хотели и книги написани за хотели, хотелът е не по-малко интересен. Много сериали могат да се направят през тези 20 години. Идеята се зароди съвсем спонтанно. Беше една запусната база на Български морски флот, която последно време бяха настанили бежанци от войната в Босна и Херцеговина. Базата беше досъсипана. Купихме, реновирахме, правихме, събаряхме, надграждахме и така до този момент. Продължаваме да събаряме и да надграждаме. Повечето вече върви строителство на нови неща. Със сигурност не малко предизвикателства сте имали за тези 20 години. Много предизвикателства, безспорно. България бизнеса не мога да кажа, че е от най-лесните, но когато човек има една идея, една цел, той я следва, преследва я, пада, става. Въпросът е да има сили да се изправи и да продължи напред. Сега, на 20-та годинщина на Олимп, каква е целта, която си поставят? 20 годишнината на Олимп, която си поставихме, да бъдем винаги сред първите, да поддържаме едно ниво, да създадем още повече приятели към нашето семейство Олимп. Имаме хиляди посетители, които са наши редовни клиенти, доволни. Надяваме се да увеличиме още повече тази бройка и така да ги посрещаме както сега. Много хора, които са гостували в хотел Олимп, са ваши гости и днес. Те обаче не са просто клиенти, а те са ваши приятели, така ги обявихте. Да, ние създадахме едно голямо семейство Олимп, което, нали, още веднъж използвам случай да благодаря на персонала и екипа, който сме създали най-напред, за да може този екип да посреща и да изпраща нашите гости, да бъдат доволни, да се връщат с нови хора, да бъдат още по-доволни и естествено отзвука от самото гостуване, самия релакс, имаме много процедури най-различни, да бъде още по-широк. Какво си пожелавате днес на 20-та годишнина на хотел Олимп? Днеска на 20 годишнина си пожелавам на следващата 20 годишна или 40 да бъда гостин, отстрани да гледам и да давам така едни разумни съвети, които ме е научил това време. На трудности и на лишения било то, но с радост приемаме това, което сме постигнали. От туристическия бранш в СПА столицата на България и Балканите също не спестиха добрите думи и пожеланията си към Олимп. Искам да благодаря, че имам такъв колега като Ангел Манолов, че имам такива членове всеотдайни, коректни. И другото нещо, което е, той ми е и заместник-председател, той е член на управителния съвет, така че благодарен съм на съдбата, че той го има. Какво мога да пожелая на Ангел? На Ангел тук натам искам да му пожелая здраве, здраве, здраве и пак здраве и много спокойствие. От тук нататъка нашите деца те да се оправят по този бизнес. Ние само ще ни използват нас за съвети, ако ги искат. Ако ги искат. Ако ги искат, точно със сигурност, обаче имате какво да кажете. Имате какво да ги посъветвате. Да, предполагам, че има какво да кажа, какви съвети да дадем, защото ние остаряхме в този бизнес. Макар и много млади и неопитни го започнахме, но много бързо се учихме и сега мисля, че стоим добре. Стоим добре на пистата, добре се състезаваме. Аз като гледам и Ангел какво е направил, не бях идвал да видя. Ангел е направил чудеса. Той е направил някакъв страхотен ремонт, обаче уникален. Изключително съм впечатлен от това, което го виждам. Браво на Ангел! Браво на Ангел! Много изискан, европейски, даже мога да кажа тук средиземноморски стил хотел. Много хубав хотел. Много. Това, което го виждам, е прекрасно. Аплодисменти за Ангел. Ако тук беше, аз бих си позволил да кажа нашия приятел Боби Рагин, щеше да каже, че това отговаря на класата на Велинград. Ако Боби Рагин да ни е жив и здрав, Боби Рагин е дар Божи за туризма в България. Боби Рагин е най-големен пиар. Аз ако искам да кажа хубави думи, ще се затрудня. А на него му течат и просто в устата му се изливат хубавите думи. И Боби Рагин ще каже, че такова нещо не е виждал. Боби Рагин ще каже, че така трябва да се работи. Нали? Защото той е изключително прав.
ако можеш, дай блага на, на хората, отколкото жлъчка. Нали така? Той е това. Боби Реги е най-големият пиар, който аз познавам. Вашите пожелания по случай 20 години Хотел Олимп? Моите пожелания искам първо да пожелая на персонала. На персонала да им пожелая много, много, много истински богати туристи, изискани туристи и претенциозни туристи искам да им пожелая. И най-вече да обичат и да уважават екипа, менеджерския екип и най-вече Ангел. А на Ангел, както казах, на твоя Даш, му пожелавам много здраве, защото той има обекти и в Гърция, не знам дали знаете. Му пожелавам много здраве, много успехи и най-вече спокойствие. Гостите на хотела са и част от историята на Олимп. Там, където всяка почивка е незабравимо преживяване. Ами пожелавам да бъдат все така усърдни в работата си, да се усмихват не само на клиентите си, не само един към друг, но и към огледалото. По-чест. С повече усмивка да влизаме и да излизаме от хотела. Се развива така, както се развива до сега. И дори и повече. И да приема гостите така, как ги е приел до сега ги е приема. Какво бихте пожелали на целия екип, работещ в Олимп днес? Днес им пожелавам на тези мили хора да са здрави, да имат късмет и да имат хиляди доволни клиенти. Събитието премина под мотото 20 години Олимп, 20 години на върха, отразяващо две десетилетия на непрекъснат стремеж към върхови постижения и непреходна стойност. Спа хотел Олимп продължава да бъде мястото, където традициите срещат иновациите. Поздрав към екипа и гостите на Олимп отправи и олимпийският талант. Жаклин Чукалова, носителка на златни медали, три поредни години на престижния фолклорен конкурс в град Широка Лъка. Днес екипът на СПА Хотел Олимп благодарят за доверието на всеки един, който избра да приеме това място като свой дом, своя дестинация за успешно бизнес мероприятие, като вярно партньорство или просто като оазис за активна почивка и като част от своето семейство. Това е СПА Хотел Олимп в Велинград, които с гордост празнуват две десетилетия на успех и с нетърпение очакват бъдещите предизвикателства и нови възможности. Честит рожден ден, Олимп!